Пичове, днешния ден на Европейското първенство е изпълнен с много интересни мачове. Отново има 3 в програмата, а този, който е от 22 часа е невероятен. Испания срещу Италия. Мисля сега да пообиколя тук в Волк и да питам сервитьорите, които винаги са големи разбирачи от футбол, какви са техните прогнози за мачовете и кой ще стане европейски шампион. Оп, Майкъл! Здравейте! Здрасти! Сега, идваме тук с едни прогнози, както знаеш. Понеже видях, че сте големи разбирачи всички в Волк. Разбирачи сме по много теми, да. Най-вече по алкохолни напитки и вкусна храна, нали? Вкусна храна, да. Това е чудно. Кажи ми сега според те как свърши матчът Дания и Англия? Според мен матчът ще завърши в полза на Англия. Помниме преди 4 години, че беха на полуфинал. Развитието е ясно на всички, но този път мисля, че отново англичаните ще имат сериозно предимство и ще победат. Някакъв резултат ще кажеш ли? 3-1 за Англия. Добре. И още един въпрос. Кой ще стане европейски шампион? Италия. Италия? Да. Аванти рагата. Здрасти, брат. Извинявай сега, че те прекъсваме докато сервираш, но има един много як мач до вечера. Испания-Италия. Знаеш ли го? Да. Да. Как ще свърши според теб? Кикс 1-1. Кикс 1-1? Да. Кои ще вкарат головете или... Заларо Морат съм сигурен, за друг Заларо сигурен. Добре. А кой стане европейски шампион? Португалия. Здрасти, приятелче, какво правиш там? Наргилета правя. Така ли? Това ли правите в тази стая? Да. С най-различни вкусове и ги доставяме на хората. Освен от наргилета, от футбол интересуваш ли се? Да, разбира се. Има един много як мач днеска Словения и Сърбия. Как ще завърши според теб? Според мен Словения ще бие 2-0. Словения? Да. Ти си малък, май не знаеш, че те бяха една държава на време. Знаеш, Югославия. Чува ли си? Да. Знам я. Кой ще стане европейски шампион според теб? Според мен е Франция. Франция? Да. Добре. Благодаря ти. Лека работа. Лека работа.